Европа през 17 век. Това беше сцена на постоянно напрежение, където религията, политиката и географията бяха забъркани в безкрайни конфликти. В този контекст Османската империя се възприемаше като страховита и доминираща сила, простираща се от изток до Балканите. Разширяването й към сърцето на Централна Европа беше прогресивно и опустошително, до степен да превърне Унгария в постоянно бойно поле. Първият повратен момент настъпва през 1526 година, когато в битката при Мохач младият крал Луи II на Унгария и Бохемия загива в битка срещу войските на Сюлейман Великолепни, оставяйки трона без наследници. В условията на вакуум на властта възниква борба между Фердинанд I от Хабсбург, брат на император Карл V, и Хуан де Саполя, войвода на Трансилвания. Докато европейците воюваха помежду си, турците се възползваха от хаоса и през 1541 година превзеха Буда, разделяйки града от река Дунав на Буда и Пеща под османски контрол за повече от век. Тази окупация беше постоянна заплаха за християнските народи на Европа. Въпреки че е имало периоди на мир и примирие, съперничеството с Османската империя никога не изчезна. Всичко се промени през 1683 година с избухването на Великата турска война. Турците, водени от великия везир Кара Мустафа, предприеха амбициозна атака срещу Виена, бижуто на Хабсбургската монархия. Това не беше първият опит. Още през 1529 година Сюлейман се беше провалил пред Виенските стени. Но сега, повече от 150 години по-късно, османците се завръщаха с колосална армия от 200 000 души. Втората обсада на Виена беше брутална. В продължение на 2 месеца градът беше подложен на непрекъснати бомбардировки, глад и болести. Падението изглеждаше неизбежно. Но се случи неочакван обрат. Пристигането на полския монарх Ян Собиески III с легендарната му кавалерия промени хода на историята. Крилатите хусари обърнаха изхода на битката. Тези ездачи с впечатляващите си пернати крила извършиха разрушителна атака, която разгроми османската армия в битката при Каленберг. Османското поражение при Виена беше огромен удар. Папа Инокентий II, убеден, че е настъпил моментът за възстановяване на изгубените земи, формализира Свещената лига през 1684 година. Този съюз, съставен от Свещената Римска империя, Полша, Венеция и други християнски държави, имаше ясна цел – изгонването на Османската империя от Централна Европа. Следващата стъпка в кампанията беше Буда, стратегически анклав, символизиращ османското владичество над Унгария. За обсадата на Буда се стекоха войници и авантюристи от цяла Европа. Сред тях имаше 12 000 испанци, които откликнаха на призива на папата. Тези доброволци бяха мъже, които видяха в тази кампания религиозна кауза. Така започна обсадата на Буда през 1686 година. Обсада, която щеше да постави на изпитание съпротивата на християнските армии и стойността на около 300 испански войници, чието героични действия щяха да останат запечатани в историята. Преди да се изправят пред внушителните стени на Буда, християнските войски овладяха Пеща на 17 юни, укрепвайки позициите си от другата страна на Дунав. Обсадата щеше да отбележи началото на един от най-великите подвизи на по-малко известни, но възхитителни фигури в испанската военна история. В кулминационния момент на обсадата подвигът на 300 испанци се прояви. Подвиг, който ги постави наравно с легендарните спартанци в Термопилите. Задачата на тези 300 мъже беше да изтощят османската отбрана, да пробият стените и да позволят на по-голямата част от армията да започне последната атака. Това беше практически самоубийствено начинание. Начело на испанците стоеше Мануел Диего Лопес де Сунига, херцог на Бехар, 30-годишен благородник, чиято решителност и лидерство вдъхновяваха хората му. До него се нареждаха видни фигури като граф Ескалона и благородници като Моран или Сервент. На 13 юли през 1686 година испанците поведоха офанзивата, въоръжени с мускети, мечове и тежестта на военната традиция на испанските терции.
Те напредваха към стените под оглушителния огън на османците, окопани върху укрепленията, които изсипваха порой от снаряди. Битката се превърна в барутен ад от кръв и стомана, където всеки сантиметър земя се заплащаше с безброй животи. В разгара на сраженията самият херцог на Бехар беше смъртно ранен от изстрел с мускет. Храбростта на 300 испанци не беше напразна. Те успяха да пробият стените, позволявайки на съюзническите сили да напреднат и да затвърдят позициите си. Въпреки многобройните жертви, тази саможертва вдъхнови останалата част от християнската армия. Образът на онези испански войници, които не се подчиняваха на смъртта и се сражаваха до край, се разпространи като символ на героизъм и преданост. Жертвата на испанците повдигна морала на християнските войски, доказвайки, че победата е възможна. На 27 юли съюзническите сили успяха да осигурят пробива и се подготвиха за последната атака. Накрая, след 3 месеца обсада, на 2 септември Буда падна в ръцете на християнската коалиция. Падането на Буда бележи повратна точка в Великата турска война и в историята на Европа. След 145 години османска окупация, освобождението на града символизира началото на упадъка на Османската империя в Централна Европа и утвърждаването на силата на Свещената лига. В Рим папа Инокентий II нареди всички църковни камбани да звучат в унисон цял час в чест на победата. Освобождението на Буда не беше просто военна победа, а и морална и духовна победа за християнския свят, който се беше борил с плам да прогони Османската империя от един от най-стратегическите й анклави. Превземането на Буда се превърна в повратен момент във войната. Християнската коалиция, подсилена от успеха, продължи настъплението си на юг, възстановявайки ключови градове в Унгария и Трансилвания. Тези територии, до тогава османски феодални владения, паднаха почти без съпротива, което позволи на Хабсбургите да затвърдят контрола си над региона. Войната завърши с подписването на Карловичкия договор през 1699 година. Споразумение, което запечата първото голямо поражение на Османската империя. В продължение на векове, турците отстъпиха огромни територии на християнската коалиция, особено на Хабсбургите. Този договор утвърди властта на австрийската династия като една от великите европейски сили. Действията на 300 испанци и жертвата на техния водач Мануел Диего Лопес де Сонига, херцог на Бехар, бяха ключови за тази победа. Историите за неговата храброст надхвърлиха границите, сравнявайки го с 300 спартанци на Леонидас в Термопилите. Образът на онези испански войници, които отвориха самоубийствен пролом в стените на Буда и се сражаваха до пълно изтощение, се превърна в вдъхновение за други армии и поколения войници. И все пак, както при толкова много испански подвизи, историята на 300-те от Будапеща е по-призната в чужбина, отколкото в самата Испания. През 1934 година, по време на честването на Испанската седмица, в Унгария беше открита възпоменателна плоча върху стената на Буда, под два щита на Испания, този на католическите монарси и този на Втората република, и един на Унгария. Надписът може да се чете на испански и унгарски език. Там се казва, че 300-те испански герои са влезли през това място и са участвали в превземането на Буда като свидетелство за живата памет. Поляната, където са лагерували испанските войски през 1686 година и до днес се нарича Испанско червено или Испанска провинция. Епичната история за 300-те испанци от Будапеща е една от онези истории, които сякаш са излезли от класическата античност. Въпреки значението на този подвиг в Испания, епизодът остава заглушен. В Будапеща обаче имената на 300-те испанци остават живи в колективната памет, запазени с уважение и възхищение. Тази история заслужава да бъде съхранена и поставена редом с други велики подвизи. Смелостта и жертвоготовността на тези мъже ни напомнят, че историята на Испания е пълна с герои, които дори далеч от родината си се бориха за бъдещето на Европа. 300-те испанци в Будапеща не само пробиха стените на Буда, но и отвориха славна страница в историята, която заслужава да бъде запомнена с гордост и възхищение. Ако видеото ви е харесало, чувствайте се свободни да го коментирате.
да го харесате и да го споделите, за да може историята на Испания да достигне до още повече хора. Твой приятел. Латиноамериканската история.